Понякога най-дълбокото, което можем да направим, е просто да спрем. Не да поправяме себе си, не да търсим следващия отговор, не да бягаме към нещо по-добро, а просто да бъдем тук. Нека забавим вътрешния ритъм и просто бъдем тук, в този дъх, в този миг. Присъствието е тиха сила. Не е шумно, не е показно, не е драматично, но променя всичко. Повечето дни минават бързо. Мислите прескачат от вчера към утре. Планове, разговори, спомени – всичко се движи напред, без да ни пита дали сме готови. И някъде по пътя губим усещането, че наистина живеем. Повечето напрежение не идва от ситуацията. Идва от вътрешното бягство. Бягство в мисли, страхове, сценарии, в бъдеще. Присъствието не означава да спреш света. То означава да се върнеш при себе си, докато светът продължава. Когато си напълно тук, умът се подрежда по-лесно. Емоциите омекват, решенията стават по-чисти. Миналото губи тежестта си, бъдещето спира да притиска. И се появява пространство. В това пространство думите стават по-меки, срещите стават по-истински, решенията идват по-ясно. Кога за последно седна в тишина, без телефон, без задача, без нужда да правиш нещо полезно, само да слушаш дишането си, сърцето си, шума на живота около теб. Понякога именно там започва промяната. Не с усилие, а с внимание. Присъствието връща енергията в настоящия момент. А настоящият момент е единственото място, където имаш сила. Опитай сега. Поеми бавен дъх. Не го контролирай. Само го усети. Как въздухът влиза, как гърдите се разширяват, как тялото умеква, как раменете се отпускат. Няма нужда да стигаш никъде. Този момент вече е достатъчен. Сега, малко упражнение. Погледни около себе си. Назови мислено 3 неща, които виждаш. После 3 звука, които чуваш. После едно усещане в тялото. Това е котва на присъствието. Просто, тихо, работи веднага. Когато вниманието се върне в настоящето, напрежението започва да се разтваря. Не защото проблемите изчезват, а защото вече не носиш всичко наведнъж. Когато си присъствен, реакцията се превръща в избор. Импулсът се превръща в разбиране. Напрежението се превръща в пространство. Практикувай това днес. Пауза преди отговор. 1 дъх преди решение. 1 секунда присъствие преди дума. Това е духовна дисциплина. Не тежка, не строга, а жива. Присъствието лекува разпиляването. Събира съзнанието обратно в центъра. Може би най-големият подарък, който можеш да дадеш, е собственото си внимание. Не утре, не когато всичко се подреди. Сега, в този дъх, в тази тишина. Върни се тук. Върни се в сърцето. Защото когато си истински тук, животът вече не минава покрай теб. Той се случва чрез теб. Тук е силата.